Ей, на едно го оставих това. Безсрамник. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте, приятели, аз съм Слави. Вие сте с Brawl Stars и в момента е точно 2 часа и 5 минути. И трябва да говоря малко по-тихо, защото ще събуда малката, но аз стоя тук и си обработвам епизода за дяволското гърло, част от мистериите на България. Ако не сте го гледали, става уникален. Горе в дясно ще ви излезе линкче или направо отидете в главния канал да го изгледате, защото е брутален. Та, докато чакам да се рендва, викам, прасне ли един Brawl Stars? Цял ден не съм играл, защото снимах Кабиле и Оструша. Абе, пълна лудница е при мен от сутрин до вечер, но викам, чак сега седна да разцъкам. Влизам и веднага почнаха офертички, джемове, Леон нов скин, дабл токен. И си казваме, хора, спрете да ми взимате парите, бе. В смисъл, викам се, не, 6.50 сега няма да им дам. Обаче пък си казах, но 6.50 па не е много, дай ще им ги дам, хем ще запишем епизод. И хора, като се замисля, знаете ли, че съм дал сигурно вече над 200 лева за оферти. В смисъл, аз избягам да си купувам ете джемове ето тук, където, вижте ги от Supercell, са пишали 220 лева best value. Кое му е best на това value 220 лева да задеш за джемове, но както и да е. Аз съветвам винаги, ако случайно ще давате пари, което е грешно за някоя игра, купувайте си поне оферти да получавате повече, изчаквайте и набързайте. Но, ако наистина сте решили да си купувате нещо, използвайте саппорта, креатор тага да клашаш. Аз лично сега себе си ще се саппортна, като си взема тази офертичка. Ще вземем и Сали Леона, ще вземем всичките оферти тук на скина, ще го тестваме, ще поиграем малко да видим какво става. Но първо, естествено, започваме с опенинга на офертичка, защото нямам търпение, пък ще избием малко джемчета. Като, например, ето този дабл токен, който наистина се струва да купувате тук. А тук ще вземем фри токена, а тук ще вземем скина на Леона, още 80 джема. И... бум! Ма наистина е много як. Сега този скин се заслужава. Признайте си, пишете ми долу в коментарите, според вас новите скинове заслужават ли си. И като цяло, купувате ли си оферти от Brawl Stars и струва ли си според вас? Ай сега аз да взема моята. Играта се рестартира. Купих си офертата. Так му си казах, че са ме прецакали и ще я тресна телефона в земята. Честно ви казвам. Така, 30 джемчета влиза, така че избихме нищо почти. 500... Винаги са добре още, защото пък имам стар пауър и да си купувам, но сега искам да стискате най-големите палци. Да, да ги стискате всъщност, но и да ударите по един лайк на това видео, защото отваряме, аз искам да си спадя някой стар пауър. Писта ми на PowerPlay, когато ми трябва някой бролер да му нямам стар пауър, затова давайте да отваряме 391. И нищо. Това са, като имаш всичките бролери и точки, са най-скучните бокс опенинги на целия свят, хора. Ай сега стискате вече палци. Два бонуса ремейнинг. Единият е такъв, другият е накъв. И пак няма стар пауър. И, ама, стисната работа. Обаче съм събрал 184 кутии, така ще има много голям бокс опенинг съвсем скоро. Дай сега си видим новия Леон. Аз вече имам всички скинове на Леон, между другото май. Или нямам някой. Не, всичките ги имам. Добре, слагаме тоя. Хайде да видим сега някои нови ивенти. Днес цял ден не съм играл, както сигурно забелязахте. Сутринта направих няколко игри, но почвам с Gem Grab. Чай да ви каква карта. Става. Е, сега ще ги сменя. Е, сега. Скинчетата е тема, за която сме говорили вече в предишен епизод. Според мен не си струва. Някои казват, че са готини да имаш разлика, обаче пък да давате пари за такова нещо. Точно не. Ако ще ви позволи по-сериозен прогрес в играта, да. Ей, на едно го оставих това. Безсрамник. Абе, нещо лаги ли ми бе или така ми се струва? Тук ще трябва да се намесвам горе, защото... А, единия го взех. Нашите ще ги вземе другите. Добре бе, хубаво се движим за сега. Аз качвам купи бе хора, не се бъзикам, наистина играя. И мисля, че съвсем скоро вече ще ставам към 12500 ли. А, той стреля и други топчета тоя. Сали. Аз ви разказах историята, нали? Гледали сте го епизода с историята на тези скинчета, които са наистина много различни в играта. Много се кефа как
как ги взимаме те. Направо ги попиляхме. Е, се повърти малко е така, от кеф. От победата. Е, въртете се и вие, да не танцувайте, танцувайте. Тук ще танцува с мен. Аз не трябва да се върна. И това е. Easy peasy. Така. Е, не съм стар плеер. Гадост. Така. Я да видим сега какво ни готви по-нататък играта. Double Token Event с... Ако гледате това видео и има още Double Token Event, задължително си купете Coin Doubler-а. Така се правят най-много от тия хора. Послушайте ме, не давайте пари за играта, но си купувайте Coin Doubler-а, който аз направих. С Double Event-а направо ще избухнете с купите. Хайде ми тук, какво става? Оу, ма тая карта е само за Леон, бе. Ме сега ще ги попилее, бе, хора. Е, сега ги правя. Гледайте какво става. Така. Е, тук. Тук с тоя не бива много да се пререкаваме. Макар, че ще си взема това и ще избегам, после ще си взема е това. И ще избегам, после ще си взема и другата кутия и ще избегам. А, тук обаче... Не, не ми... Не, не сега, не сега. А, не сега, бе. Е, ще умра. А, не, няма да умра. Обаче ми лагва някъде пак. Е, да, то... Какъв е тоя лаг, бе, точно сега? Кой девети, сега ще ми вземе 100 точки. 6. Се пробваме пак, няма начин. Се пробваме пак, хора. Не стискате палци. Аз ви хед. Оттам идва целият проблем. И пак ме пуска на центъра мен. И пак имам някакво. Добре, този път се съсредоточаваме. А, между другото, тайничко да ви шушна. Гответе се за нов бролер съвсем скоро. Помните, предния апдейт беше супер слаб. Слаб. Почти нищо интересно нямаше. О, тук има и роботи. Много съм забрал. Заради тази Шели... Много е нахална. Ай, не лаг. Добре, видяхте ли как лагна? Еми, супер тъпо е така. Значи 100% ви се случва и на вас. А, в момента съм на 4G. Сървърите са просто ужасни на те. Не знам, вече една година има проблем с това. При вас как няма да играят? От тук вижте какво става, само купи губа. Искам да ви направя един интересен експеримент. Не, ще играем с Леончето на Takedown. Тук може би лага няма да се усети. Не, просто се усети. Лага навсякъде се усеща, бе, хора. Толкова мая така като губа купи. 12 купи изгубих от нищото заради лаг. Видях я, тръгнах да бягам от тая Ems и тън лага. Поне сега ми вярвате, че заради интернета някой път губа, нали? Така като мигам интернета, ма някой път си е наистина така. Аре, бе! Търни ми репротивници, бе. Най-накрая. Сега ако изгубих как купи, спирам. Наистина спирам с епизода. А, да, вземем сега в началото още. А лошото е, че Леона не прави пък много демидж, примерно колкото Карл, колкото Пам, колкото 8-бит. Тук само заради скина го играе Леона, иначе може би не. Има лак и полудявам. А той какво казва? Don't make me get Nita ли казва? $590, сега ще попомпим малко повече. Второ място, първо място, добре се движим, добре сме. Тук си вземем два. Не е хубаво много да се навирате където има много бролери. Изчакайте да се поизчиства малко, особено пък сега, след като има и щит. И тая роза, ако мога да я гепсам.
право към мен обаче. Кофти МС има. Втори ранг съм вече. Пак то лак. Да бе, вика Нита. Хей, Нита, чек ми аут. На 10 съм. И хубаво, че това не ме видя. И първо място. Е това. Е така обичам да играем. Върнах си малко от купите. Той говори за Нита наистина. Какво говори за Нита? Не съм се заслушвал изобщо, защото не съм играл от апдейта, когато получи глас. 34 плюс 34 по 2. 136. Това ти е една кутия и малко. Аз закавам, това е довер. А пък ако искате наистина да трупате купи, взимайте и офертите за Event Ticket с Robo Rumble, с Double Token. Аз знаете, че така си правя моите кути. Така, какво ще разцъкаме сега? Какво ви се цъка на вас? Взем да направим един хайст. Но тук, що па да не стане пък? Не виждам причина да не стане. Макар, че тази карта задължително Рико се играе на нея, ама... Получи и от другата страна няма Рико. Как се играе така? Кажете ми как се хубаво, че се записва лага. Ето, don't make me get Nita. Оооо, този как погина, жалко. Аз директно отивам. Не е лага, бе. Добре, тук напомпихме, взимно си помпим сейфа. Не, лага е просто отвратителен. О, тук сейфа им го напомпвам мощно. Ха, вижте как се скилнах, точно удари бутилката. Добре бе, супер сериозно им помпа между другото сейфчето. Те нашите... не съм ги виждал до сейфа. Ей! Пак так му ще я се хилна. Интернетче, скапано интернетче. То не знам дали от интернета ми от сервера. И то, кой е там? Аз сега ти взема сейфа, който къде ти искаш. Айде, чао. Е, това се прави. Е, така се прави. Нестандартно. О, и стар плеерч. Хубаво, че си върнах малко от купите, където двете бързи загуби на шоудауна заради лага. Ма не, този път наистина заради лага. Така. Мисля, че направихме доста игри. Взем да пробвам още един шоудаун. Аз се сърбим, бе, хора. Не мога. Правим го. Правим го. Какво стане? Е, сега го правим. Само няма да се плаща. Не! Ама аз почвам да се плаша. Моля ти се, не ми лагвай. На тази сега ще открадна яко кутията, усещате ли? Не. Виж, сега ще си отмъщава тая. Такава, дебне ма. Чакай, бедняката. Само че гледай сега как ще я взема. Ей! Ух-ух-ух. Чакай, че тук стана на косъм работата. Оооо! Няма да играя повече шоудаун, аз бъкам. Край. Приключвам. Приключвам с шоудаун за винаги. Следвам. Тък му си върнах купите, сега ми ги взеха пак. Чай да ми какво е положението. На колко съм в момента? 12224. Не, повече няма да рискувам. Аз наистина ви казвам, стой интернет, спирам. По-хубаво утре сутринта, като дойде хубава интернет или си оправят тъпите сървъри. Не знам сега колко е часа в Америка. Сигурно сега всеки пуца и в Америка, и в Азия най-вече, защото азиатците са луди. Но, това е, скъпи приятели, за днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Похарчиха малко пари и си взехме готин скин на Леона. Ма наистина е як, така че си заслужава. 80 джемчета не ми се даваха чак толкова, но пак за епизода си струва. Да се кефите и вие да го видите как изглежда. Та, надявам се наистина да ви е харесал този епизод и ако е така, може да пращате по ни палец нагоре. Не забравяйте, новата ми книга, Топ мистериите на света, е вече факт.
може да си я поръчате. Линк ще долу в описанието, така ми подкрепяте изключително много. А съвсем скоро ще се видим и по фен срещите, нали знаете? Пловдив, София, Варна, Бургас, Русе, Плевен, Велико Търново, Стара Загора, Видин и Благоевград. Има в клипа от Дяволското гърло кога, къде и защо. Може направо да идете абсолютно безплатно да се запознаем, така че ще се радвам да се видя всеки един от вас. Ще подписвам книгата, ще си говорим, ще снимаме всичко. Така че също не забравяйте да се абонирате за канала. Ще се изгубих в анонсите вече. Айде, чао!